Няма никакво съмнение, че картела е най-тежкото нарушение на конкуренцията. В резултат на едно такова поведение, компаниите установяват една цена и нямат вътрешното убеждение, че трябва да се конкурират, да влагат средства, за да могат да постигат по-високо качество и съответно, разбира се, да намаляват цената, което е в интерес на потребителя. И затова аз, като си давам сметка, че държавата очевидно разчита на нашата комисия много, като единствен орган, който е изправен срещу картелите и злоупотребите в тази част, бих си позволил да направя едно предложение към тези, от които зависи усъвършенстването на тази процедура, а именно нека да се стартира дискусия за ангажиране на наказателна отговорност за участие в картели. Това не е моя измислица. Това е нещо, което в 19 европейски държави, членове на Европейския съюз, съществува от дълги години. Не казвам, че това ще реши въпросът и ще спрат картелните съществувания, но ще ги минимизира 100% съм сигурен в това. Защото не случайно във Франция от 1953 година съществува това. Не, че там няма картели, но когато знаеш, че възможността да бъдеш наказателно преследван ти като собственик на една компания или като управител на нея, би си помислил дали да се включиш в картелните споразумения, които ние очевидно виждаме, че съществуват тук или там. Така че това е моя анонс към тези, от които зависи усъвършенстването на тази процедура. Нека да се стартира дискусия за ангажиране на наказателна отговорност. Със всеки изминат ден напредък е все по-голям и по-голям. Защо? Ами защото преди 3 месеца образувахме това производство, в което време успяхме да направим и инспекции на място на всичките компании, включително и на Асоциацията за газови и петролни продукти. Така че в тази насока аз мисля, че всичко, което е било възможно да се направи, за да се съберат максимално възможният обем от доказателства в преписката, за да бъде напълно обосновано нашето решение, е направено. В момента моят екип снема информацията, която ние сме иззели тогава, когато бяхме на претърсванията в фирмите, който процес тече заедно с представители на самите компании и сам по себе си е труден и нуждаещ се от повече време. Така че в момента, в който приключи снемането и разкриването на цялата тази информация, иззета от нас, ще преминем към последният стадий, а именно преценка на тези доказателства, за да можем да постановим едно действително обосновано, точно и прецизно решение по този въпрос. Какво време разглеждате? Документите, които сте иззели, за какъв период от време? Ние, както знаете, влезахме преди около един месец там. Мисля, че се нуждаем поне от още един, да речеме, за да можем евентуално да мислим за някакво приключване на цялата тази процедура към този момент. Нали, само да ви направя един анонс, че последното дело, с което Германската комисия за защита на конкуренцията наложи глоби на хипермаркетите, беше образувано 2010 година. Те го постановиха сега 2016. Направете сметка колко години е протекло това дело. Делата за разкриване и установяване на картелни споразумения изискват време, изискват прецизност, изискат отношение на всеки един от участниците в работният екип да се запознае с всяко едно доказателство, за да може да бъде то отразено в нашето решение. Това не е някаква преписка, дребна, малка, която ние свършваме за 2, 3 или 4 месеца и постановяваме някакво решение. За да тежи решението, независимо какво е то, за да тежи, да няма съмнение по-скоро относно неговата прецизност и законосъобразност, трябва да се обсъди всяко едно доказателство, което се намира в преписката. А те не са малко, повярвайте ми.